Продължава турнето на българската участничка в конкурса на Евровизия Софи Маринова за представяне на песента "Любов без граници". Подробностите разказва Драго Драганов. След като късно тази нощ приключи медийното си промо-турне в Турция, Софи Маринова е вече в Холандия. В 21 часа българско време в Амстердам започва дългоочаквания пред Евровизионен концерт. Събитие, което през последните години привлича като магнит най-големите фенове на конкурса за песен на Евровизия, заради възможността да общуват с изпълнителите отблизо и съвсем свободно. Изпълнителите пък за първи път се запознават очи в очи и преценяват нивото на конкуренцията. Тази година в шоуто се включват участниците от 23 държави, а акредитираните медии са близо 50 от цяла Европа. Тук са някои от предварително сочените за фаворити певци според букмейкърските залагания в интернет. За разлика от сцената на конкурса, тук не всички ще пеят на живо, но за Софи Маринова живото пеене е естествено и обичайно. Тя вече успя да даде редица интервюта и да позира за десетки снимки. Беше и в центъра на особено внимание от страна на CNN, които оказа се правят филм за Евровизия и освен продължителен разговор, заснеха рекламен тизър за продукцията си с участието на Софи.